Нашия колега от Монтана, Биляна Борисова, традиционно Видин и Монтана са сред градовете у нас, които дишат един от най-мръсния въздух у нас през зимата. Във Видин дори отбелязаха рекорд, забележете, от 10 пъти над нормата. Какви са стойностите тази сутрин и каква е ситуацията в двете области? Ще ни каже Биляна Борисова. Билянка, здравей! Добро утро. Аз се намирам в регионалната инспекция по околната среда и водите. Тук на този монитор в реално време може да видим на всеки час какви са стойностите на фини прахови частици в Видин. С Ивайло Младено ще погледнем към тях. Има ли превишение? Какво е положението за последните 24 часа във Видин? Здравейте! Значи през последните 24 часа, т.е. на 11 декември, виждате във втората колона стойностите на фините прахови частици. Часовите стойности са от порядъка на 5 до 30 микрограма на метър кубичен, като средноденонощната стойност е около 15 микрограма на метър кубичен при норма 50 микрограма. Т.е. няма превишение през последните 24 часа. Тук последните стойности са от днес до 8 часа включително от порядъка на 20 микрограма на метър кубичен. Така че за последното еднонощие нямаме превишение на стойностите. Мога да отбележа, че от началото на декември няма превишение на средноденонощните стойности, като най-високата стойност отчетена на 8 декември е около 46 микрограма, както споменах, при норма 50 микрограма. Нека да погледнем каква е ситуацията за предишния месец, за октомври, ако може да ни покажете. И виждат ли се пикове, в кои часове се така получава повишение според вас? Значи пикове се появяват основно във вечерните часове между 17 и 20 часа. Естествено, това е следствие от отопляването на твърди горива. Стойностите не са много високи в сравнение с предишни години, т.е. имаме едно подобрение в концентрациите. Ето за месец октомври сега ще покажем. Има ли през месец октомври? През месец октомври има констатирани две превишения, които са от порядъка до 1,1. Едно какво е положението за ноември? Превишение. Сега ще покажем и месец за ноември. Месец октомври, като си има предвид, че беше от топлите месеци. Точно така. Сега за ноември да погледнем. Месец ноември, който реално се явява някакъв преходен месец. Тук обаче имаме в есенно-зимния сезон. Тук имаме 8 превишения, които са от порядъка на до 1,5 средноденонощната стойност. Каква е ситуацията в Монтана? В Видин ги виждаме във всеки час. Обаче в Монтана какво е положението? Кога могат да се видят и защо не могат да се видят в реално време? Значи пункта в Монтана е стационарен с ръчно пробонабиране и последващ анализ в Плевенската лаборатория към ИАОС, поради което стойностите можем да ги обявяваме на обществеността и на интернет страницата на РИОСВ Монтана порядъка до 15-20 дни след изтичане на предходния месец. Тоест, хората могат да разберат сега в декември дали са дишали мръсен въздух през октомври. И реално към 15-20 декември ще знаем данните за ноември месец. Има ли надежда скоро да се виждат и в реално време и данните в Монтана? Значи към момента има две станции на общината по програма Лайф, които предстои да бъдат включени в националната система за мониторинг за качество на атмосферния въздух, но все още са в етап на верификация на данните. Благодаря ви. Ами така, може би времето е дало надежда тези стойности тук да са малко по-в рамките на допустимите и да няма много превишения и през изминалия месец и в началото на декември. Благодарим ти за това включване, за тази информация. Такава е обстановката в момента в Видин и Монтана. Обаче ние се връщаме тук в София, в нашото студио.